Как докупити апартамент за 4000 евро в Варна? Имам няколко варіанта і докато ви показвам този имот за продажба в квартал Бриз, ще ви розкажа повече за тях. Често ме питат, има ли нещо за 40-60 хиляди евро? Понавік казвам само гараж или нещо много малко нежилищно. Но това не е съвсем така. Ако разполагате се сума от 40 хиляди евро, това може да ви стигне за самоучастие по ипотека или за първа вноска по жилище в ново строителство. Вижте самі, апартаментът, който показвам в відеото, е напълно готов за живеене или отдаване под найм. Намира се в затворен комплекс на страхотна локація, близо до транспорт, морската градина і супермаркеті. Згради построєна от добре познатия строитель Planex през 2015 година. І всеки, който е чувал това име, знае, техните сгради са качествени, без влага и мъхъл, а това е важно особено в Бриз. Жилището е на третия от 5 етаж, ориентирано на изток, с обща площ 64 квадратни метри і продава се заедно с мазе. Има опція і за покупка на подземне паркомісто. Ціна на апартаменти 179 хиляди євро плюс розходи на прихвирлене. Ако предпочитате ново строительство, искате да плащате на розсрочено плащане і можете да изчакате 2-3 години, за първа вноска ще са ви нужни около 35-40 хиляди евро за сгради, които още чакат разрешение і до 60 хиляди евро за такива, които вече се строят. Ако обаче не ви се чака і апартаментът от відеото ви допада, имам ексклюзивні права за продажбата му. Заповядайте на оглед.